Здравейте! Аз съм Златна Котва и това е осмият ми урок за ProShow Producer. Той се отнася за промяна параметрите на видеото. За целта съм избрала една анимирана картинка и съм поставила за време траене 6 секунди. Маркираме картинката и отиваме на слоеве. А от тук най-горе средния бутон е за параметри на видеото. Виждаме, че в левия панел има различни плъзгачи, чрез които можем да променяме параметрите на видеото. Да погледнем първо в долния панел какво има. Долния панел е за звуковите параметри на видеоклипа, който ще използваме. Нашата анимирана картинка няма звук, но ако използваме видео и искаме да премахнем звука на видеото, за да можем да си сложим наша музика, от най-горния плъзгач намаляме звука на 0 и тогава звукът на видеото няма да се чува. От долните плъзгачи можем да увеличаваме звука или да намаляме. Сега нека да видим как изглежда нашата анимация в естествения ѝ вид. Това е анимацията ни за 6 секунди. Сега с плъзгача, който променя скоростта на видеото, ще променя скоростта на анимацията и ще видим какво се получи. Нашето цвете в рамките на 6 секунди цъфна 3 пъти. Сега ще придвижа плъзгача наляво, намалям скоростта на видеото. Вече можем да се насладим на движението на цъфтящото цвете. Видяхме как то цъфна само веднъж. Сега ще сложим на екрана друга анимация. Маркираме я, отиваме на слоеве, пак намираме параметри на видеото. Ето как изглежда нашето видео. Имаме само едно движение. За да трае движението на анимацията ни през целия слайд, маркираме ето това квадратче. Нека да видим сега какво се получи. Ето, нашата анимация трае през целия слайд, а не само веднъж. Можем да променим скоростта по познатия ни вече начин. Ето, мигането е по-бързо. Можем и да намалим скоростта. Нека да погледнем. Сега нашето цвете е по-спокойно. Да сложим на 100% времето и да видим нещо друго. Третия бутон горе е за редактиране. Редактиране не само на видео, но и на картинки. Ако маркираме ето тук прозрачност на цветовия сигнал, ние можем да премахнем ето този черния цвят, който е около самата анимация. За да видим по-добре какво се получава, ще добавим една картинка като фон на нашето видео. Избираме си една картинка от нашите любими, от които имаме на компютъра. Нашата картинка обаче е върху видеото, затова трябва да я свалим чрез ето тази стрелка под видеото, за да може видеото да е отгоре и да се вижда.
Нека да проверим сега какво се е получило. Ето, видеото е върху картинката. Ако дръпнем плъзгача за интензивност, се променя. Ето така. Се променя интензивността на черния цвят на видеото. И така стават по-нежни чертите на самото видео. За да стане нашата картинка и нашия ефект по-интересен, можем да увеличим долната картинка, долното изображение, а видеото или анимацията можем да завъртим. Поискаме. Нека да видим резултата. Така можем да си поставяме видео, да го регулираме. Нека да видим и още нещо. Да се върнем на първата картинка. Отиваме пак на параметри на видеото. Ето това бутонче от горния панел е за обрязване на видеото. От тук ние можем да изрежем част от видеото чрез тия триъгълничета. Ако придвижим триъгълничето надясно, а това триъгълниче, което е, обозначава края на видеото, го придвижим наляво, ние ще скъсим нашето видео в рамките на ето това разстояние. Нека да погледнем какво се вижда. Ето, ние сме изрязали само част от видеото. Нека пак го пуснем. И когато дадем ОК, вече няма да имаме цялото видео, а само желаната от нас част. Това може да стане и чрез обикновено видео, не само с анимирани картинки.